Днес мама ще дойде при теб, красива и измихната, защото си нейната момче. Татко, поеми си дъх. Готов ли си, защото не идваме? Вие, господин Димитър Павлов Паскалев, желаете ли да сключите граждански брак сега и завинаги с госпожица Мария Миленова Минкова? А вие, госпожице Мария Миленова Минкова, желаете ли да сключите граждански брак сега и завинаги с господин Димитър Павлов Паскалев?